Кога е най-добре да тренираме, сутрин или вечер? Изборът на най-подходящото време за тренировка зависи от индивидуалните биоритми и цели на всеки човек. Сутрешните упражнения активират метаболизма, подобряват концентрацията и зареждат тялото с енергия за целия ден. Те стимулират отделянето на ендорфини, което води до по-добро настроение и по-малко стрес. Освен това, сутрешните тренировки на празен стомах подпомагат изгарянето на мазнини и контрола върху апетита. Все пак, ако страдате от ниско кръвно или липса на сън, е препоръчително да изберете по-лека активност като йога или разходка. Вечерните тренировки помагат за освобождаване от напрежението, натрупано през деня. Тялото тогава е по-загрето и гъвкаво, което позволява по-интензивно и безопасно натоварване. Те подобряват силата, издръжливостта и качеството на съня, стига да не се провеждат твърде късно. Най-важното е редовността, независимо от избраното време. Когато тялото привикне към постоянен график, резултатите стават по-забележими и трайни. За още новини последвайте стадото.com.